Първи съдийски сигнал точно в този момент. В септември ще има първата възможност да владее топката. Подаването обаче на Йоан Гаврилов. Посока Борислав Маринов не бе успешно. Втората част всичко ще се промени. Сега възможност за Янтра. Нахлуваме в наказателното поле. Добра топка. Ще има ли удар? И невероятно спасяване от страна на Димитър Шейтанов. Тони Иванов бе човека, който пропиля тази възможност за Янтра Габрово. Страхотно развито нападение от страна на домакините. Със сигурност ще съжалява Тони Иванов за тази възможност, която се откри пред него. В същото време трябва да поздравиме центриране, изстрел 1-0. Цветелин Радев открива резултата в 23-та минута след прекрасно попадение с глава. Изключително добро центриране от страна и на Тони Иванов. Прати топката на главата на Цветелин Радев, който успява да я засече във вратата на Димитър Шейтанов. На няколко пъти септември се разминаха с така по-опасно положение пред собствената врата, след статично положение. Този път обаче Цветелин Радев бе над всички и праща в Текстас публиката на стадион Христо Ботев. 1-0 за Янтра Габрово. Виждаме и радостта отново към Борислав Маринов. Центрина Борислав Маринов, право в ръцете на Християн Василев обаче. Александър Петров застана на пътя на Християн Василев. Центрина на Петър Казаков. Опита на Иван Йоанис да продължи топката посока вратата бе неуспешен. Въпреки това се разминаха няколко футболисти с обаче за Димитър Костадинов изстрел и втора греда. Мартин Стоянов бе човека, който отправя Семир Балуков. Димитър Костадинов с нова грешка. Сега Даниел Младенов на чиста позиция. Възможно за Даниел Младенов. Елиминира Димитър Шейтанов. Даниел Младенов 2-0 за Янтра Габрово в 52-та минута. Велислав Вуцов е щастлив. Даниел Младенов е щастлив, а най-щастливи са феновете на Янтра, пред които се радва голмайстора на тима Дани Младенов. 2-0 за Янтра. Ето точно за тази грешка в изнасянето на топката от страна септември. Так му говорех, грешното подаване бе на Димитър Костадинов, а Даниел Младенов показа своя опит с хладнокръвното си отиграване на ситуацията. Виждаме още веднъж ефектното елиминиране на Димитър Шейтанов. Опита се Иван Арсов да застане на голлинията и да предотврати това попадение, но струва ми се опитен футболист като Дани Младенов рядко бърка от подобни ситуации, а нещата се усложняват изключително много за септември, защото тима вече има 2 гола пасив. Определено оживи атаката на своя тим Айкут Рамадан. Центриране към Сам Бадара. Изстрела на Сам Бадара преминава на няколко сантиметра от левия страничен стълб на Християн Василев, но с физиката, с която разполага Сам Бадара, определено може да докара сериозни главоболия при подобен тип центрирания от фланговете за септември. Отново опитов не бе достатъчно убедителен. Сега нова възможност пред септември. Сам Бадара ще успее ли да отправи изстрел? Не, защото подаването към него не бе добро. Все пак атаката на септември продължава. Сам Бадара 2-1. Септември се връща в срещата в 83-та минута след невероятното попадение на Сам Бадара. Трябва да отчетем и добрата асистенция от страна на Митко Митков. Заспа за момент отбраната на Янтра, което ще направи оставащите минути до края на срещата изключително вълнуващи. Недобро изчистване от страна на Бождар Томовски. Добро центриране на
Митко Митков, завършващия удар на Сам Бадара. Наистина бе от дълга топка след това странично хвърляне. Сам Бадара, 2-2. Изключителна грешка на Цветелин Радев. Дава възможността на Сам Бадара да прати топката за втори път в мрежата на Янтра Габрово и по този начин Септември да изравни резултата в 89-та минута. Изключително неразбирателство в защитата на Янтра. Второ попадение за сметката на Сам Бадара. След това странично хвърляне обаче всички критики трябва да бъдат за отбраната на Янтра. Първо се размина с топката Иван Йоан и след това направи това докосване на Цветелин Радев идеално за Сам Бадара. Аз пък отново ще се върна на тази ситуация, в която Петър Казаков, който владее. Възможно за Петър Казаков, изстрел и 3-2 за Янтра. Все пак Янтра ще достигне до трите точки след това невероятно изпълнение на Петър Казаков. Какво развитие на двубоя за Янтра и емоциите, които ето този човек изпитва и премина. Със сигурност не е за хора с слаби сърца. 3-2 за Янтра в 95-та минута. Изключително интересен двубой, който наблюдаваме, а той все още не е завършил. Капитанът има Петър Казаков отново дава предимство на своя тим. Изключително добре развита контратака от състава на габровци. Подаването на Георги Нетков към Петър Казаков бе добро. Завършващия изстрел на капитана на домакините бе безпощаден и определено двубой, който публиката на Габрово ще сложи в графа класически. Изключително емоционален двубой за всички тук в Габрово. Ние сме с наставника на домакините Велислав Вуцов. Господин Вуцов, изключително емоционален двубой, вярвам, беше за вас. Къде Янтра бе по-добра от Септември? Навсякъде. Незаслужено накрая стигаха до някакво 2-2, което беше след една-две наши сериозни такива грешки. Малко се понаруши се баланса, поуморихме се, но аз ще карам малко по-обстоятелствено. Преди 3 месеца, като дойдох, всички смятаха, че с тия футболисти Янтра изпадаше отбор. Всички смятаха, че този отбор е на ръба да изпадне от Б група и няма никакви шансове за нищо повече. За себе си няма да говоря, но ще кажа едно нещо. С днескашния ден и с днескашния матч отбора на Янтра надскочи ниво, надскочи го, гарантирано, че го надскочи и показа, че има класа да бъде един от най-добрите отбори в групата. Това е със сигурност. Скорост, бързина, добри атакуващи действия, до 75-та минута добър баланс и в дефанзивен план. 2 балона фърлиха противника, за които ние говорихме, особено този тъч, който дойде накрая, говорихме, че фърлят и силни тъчове. Позаспахме, но няма какво да кажа повече, само ще кажа така. Тази победа я подарявам тук на целия град. Днеска дойдоха толкова много хора да ни подкрепят. Всички ме убеждаха, че в Габрово тавана на хора, които могат да дойдат е 600-700 до 1000 човека. Днеска мисля, че имаше над 1500 човека, които страшно много ни подкрепяха и дори накрая, когато дойдохме на 2-2, не се разочароваха и нямаше каквито идеи, някакви такива намеци за разочарование. Напротив, дадоха кораж на момчета, дадоха сила. Нашия капитан Казаков, който миналия матч изпусна Дуспа в Русе, днеска беше точно там, където трябва. Капитана на капитаните. Аз го казах и предния матч, че съм безкрайно доволен от неговото поведение, че капитана това му е поведението, независимо, че изпуснал Дуспа, че трябва да играе добре и да поведе отбора си. След добрата игра в Русе и той нямаше гол, всичките ни играчи с различни голове, се появи днеска той в игра, отбеляза страхотен гол, който е за 3-2. Мисля, че ние много трябва да съжаляваме за
Освен няколкото чисти положения. Първото по време, тук Тони Иванов, заедно с Иван Василев, това е престъпление. Това трябва да се вкара. Топката трябва да се подаде задължително. Иван трябва да вкара и мача да отиде отбора на септември, да отидат по-рано на баня, масаж и възстановяване, и да си паднат 3-1 и да си чака четвърти гол. Ние не го направихме и съдбата си знае работа. Бехме наказани от една такава сериозна наша грешка. Пак казвам, поздравения за момчетата, поздравения за всички отбор, поздравения за публиката. Сега ще кажа и нещо друго. Никога не е ставал въпрос нашия отбор да влиза, да излиза и така нататък. Не са поставени цели. Напротив, ръководството е изключително коректно към нас, с възможностите, които има като финансиране, безкрайно точно и сериозно. Сега тази седмица вече аз съм човека, който ще искам една среща. Веднага да не се надуят балоните, че ще правим някакви чудеса. Просто да кажа на къде отиваме и хората да имат информация, че този отбор има много потенциал. Много, огромен потенциал. И хората, които управляват клуба, които финансират клуба, трябва просто да са наясни. Имаме си нашите проблеми, имаме си в школата проблеми. Докарахме много сериозен треньор, по-точно директор на школата, който иска да промени нещо. Там имаме троянски коне, които се опитват да спъват нещата. И това ще е една от темите, които искат цялото ръководство. Ако искат така да има 7 души, 8 габровци на терена, защото днес има 7-8 титуляри габровци, ако не знаете, да ви кажа. Селекцията ни е направена с един Дани Младенов, който е на 36 години, от А група. И всичките другите са Петър Вуцов от Слогия, по треньорски причини миналата година почти не играеше. Цецо Радев, Крумовград, кога играеше, кога не играеше. Йоани Саманатидис, който е местно младо момче, има 4-5 мача. И Цветан левия ни защитник. Това са 4 момчета, които са ниво Б група. Не са на ниво А група, но дават много така разнообразие. Къси сме, нямаме спор. И днеска виждаме, че сме къси, нямаме много реакции. Искам да направя някакви по-такива ротации, които не мога да ги направя, но шапки долу за всичките момчета, шапки долу за публиката. Продължаваме напред. Казах, Янтра вече е на друго ниво. Нито говоря за влизане, нито за излизане. Нещата ще се решат по естествения си път. Искам обаче тия момчета, сега вече предстои за тях най-трудното. Надскочили са боя си, да покажат една постепенна, непрекъсната игра, която да бъде добра, която да бъде на ниво. Сигурно ще престрадаме. Сигурно ще има мач като във Варна, който ще викаме, имаме такива мачове. Сигурно ще има и други мачове, където няма, както във Видин. Няма да играем добре. Това няма никакво значение. Това са млади момчета, за сега ефтини. Аз искам те да са много скъпи още на сезона, пак да не говорим за края на годината. Така че всичките тия, дето съскат и мъскат, сега спокойно има тук 3-4 оръжейни магазина, да отидат по една пушка и да се гръмнат. Предстои ви двубой с Добруджа. Какво ще искате да промените? Добър отбор, отбора на Добруджа и отбора на Спартак Варна безспорно тръгнаха като лидерите в първенството с феноменална селекция, с играчи, които са много по-скъпи от нашите играчи, но в никой случай не са по-добри. Аз не ги сменям нашите играчи за играчите на Добруджа. Сега искам да се възстановиме първо утре, да се концентрираме и в Добрич да си идваме непобедени. Значи, имаме силите, имаме възможности. Аз мисля, че в футболно естество, като бързина и агресия, като казвам футболна агресия, нашия отбор да бъде агресивен, да пресира, да отнема топката, да тръгва бързо и да има скорост, мисля, че безспорно е най-добрия, да не казвам, че е по-добри от доста отборите в А група. Имаме обаче много неща още да работиме, имаме много неща, които трябва да вкараме в период. Времето ще ни стигне, сигурен съм, само трябва да сме спокойни и сами да решим какво ще правим. Благодаря ви, господин Вуцов, и успех. Първо поражение за септември през този сезон. Какво обаче не достигна на септември, ще разберем от Красимир Бълков. Господин Бълков, двубой преминал през Куп Обрати. Какво не достигна до септември? Не стигна това, че първото по време го приспахме. Беше доста топло, не можахме да се ориентираме бързо към играта на противника, въпреки че говорихме и знаехме как ще играят с дълги топки, игра за втора топка. Не можахме да се ориентираме. Много нарушения направихме, които бяха излишни.
Просто глупави нарушения. Едно от тези нарушения, което беше най-глупавото нарушение на Йоан, първо получи жълт картон и после центрирането съответно ни вкараха 1-0. Опитахме се да реагираме по някакъв начин, но първото по време определено не се получи, но което най-ни удари беше втория гол. С такъв гол много давно не са ми вкарвали, той си жив подарък. Нали, всеки греши, жал ми и за Митко, защото той сбърка, но подарък става 2-0 и матчът става много по-труден. Второто по време направихме някои рокади, опитахме се да променим системата на игра и така по-добре стояхме на терена, особено когато минахме в 4-4-2, и противника малко се поумори, имахме повече физически сили. Успяхме да имаме надмощие, имахме доста положения, 2 гола вкарахме хубави на Бадара, имахме други положения, които можеше да отбележим. И пак отново една индивидуална, наивна, глупава грешка в наказателното поле срещу един опитен футболист, който направи всичко възможно да бие във вратата и ни отбелязаха трети гол. Жалко за момчетата, особено те през второто по време, които даваха всичко от себе си и събориха и искаха на всяка цена да не загубят матча. Но има такива матчове и в края на краищата рано или късно щяхме да загубим. Лошото е, че този матч беше малко така стратегически за нас, но ще се възстановим, ще си направим разговорите, ще направим и анализите на това, което сме сбъркали ние, треньорите и състезателите на терена и продължаваме напред. Първо поражение за сезона ще се отрази ли по някакъв негативен начин за отбора? Ами вижте, значи всяко едно поражение има така падане на тонуса, нали? Но ние няма да позволим на нашите футболисти да се отрази до такава степен, че да се види явно. Имаме следващия матч понеделник, имаме достатъчно време да се възстановим, да се подготвим и следващия матч трябва да излезем с напълно мотивирани и готови за победа. Трябва да си вземем 3 точки и нещата се нормализират. Предстои ви двубой с Черноморец, за който говорите. Какво ще искате да промените чисто игрово в отбора? Чисто игрово. Значи ние си имаме стил на игра. Опитваме се да играем футбол, опитваме се да движим топката бързо, да я притежаваме, да не я губим и да си търсим момента, в който може да нараним или да отбележим гол на противника. Днеска, пак казвам, първото по време беше доста топло и не вървяха, нашия стил на игра не вървеше. Не вървеше, затова трябва да се върнем отново към този начин на игра. Особено когато играем вкъщи, отборите всички се затварят и ние трябва да сме креативни, трябва да сме търпеливи и докато отбележим необходимия първи гол. Благодаря ви, успех. Благодаря аз.